Това е дистанционното управление на Radiomaster Pocket Variant Express LRS. Дистанционното е изключително компактно и леко и не отстъпва по функции на други управления и идват с предварително инсталиран фърмуер на HTX. Антената му е сгъваема и пръчките на джойстика се демонтират и крият в задната част на дистанционното. Използва две батерии 18650, които не идват в комплекта. Идеален избор за пилоти, които търсят малко и леко радио, но заредено с много функции. Има един USB изход Type-C за свързване с компютър и един USB изход Type-C за зареждане. Размери на радиото са: дължина 15,7 см, ширина 12,5 см и дълбочина 6,5 см. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.